Значит, записываме аудио от видеоклип, който е публикуван някъде в интернет. Записът ще бъде осъществен с програмата Audition. Целта първо намираме в интернет желание от нас видеоклип, който искаме да бъде записван или аудиото да бъде свалено от него. След което стартираме програмата Audition. В левия панел, долната част на прозореца, бутонът с червена точка Record, кликаме. Отметката трябва да бъде 44100. Това е стандартната настройка за стерео сигнал, при което се записва в реално време, даже в момента се записва звука, който говоря на този клип. За да бъде направена настройката така, че да се записва директно от интернет по вътрешен канал, без да се използва микрофона на вашия компютър, в Record Control на вашия компютър правите настройки. Къде са тия настройки, къде се намират общо взето? От старт менюто или лентата за инструменти, сила на звука, кликаме. Появява се Volume Control, което е сила на звука или озвучаването. Кликаме върху свойства. Има две отметки. Избираме записване. И се появява прозорец, в който сме записали известна част от клипа. Сега ще ви покажа как става маркирането и коригирането на излишните части от аудиозаписа, който е направен в реално време. Както виждате, има един показалец, който в зависимост от това къде се намира по екрана на програмата, отчита и показва различни неща. Когато е насочен на двата канала лев и десен на прозореца, натискаме левия бутон и се предвижва в лявата страна, тогава маркираното поле може да бъде изтрито или може да бъде управлявано с някои от опциите, които са изписани горе. Предвижваме скролера на мишката напред и тогава се получава увеличаване или разширяване на диапазона, който трябва да виждаме. Вълнообразните линии показват
децибелите, до които е записана частотно звука, който излъчвам. Директно от бутона Delete можем да изтриеме това, което сме маркирали, което смятаме за нежелано. Надвесваме мишката над цифрите, които са в долната част. Те показват време траенето или като местоположение, коя част на време траенето от клипа записан се намираме. И тази ръчичка предвижва клипа в ляво или в дясно. Сега искаме да направим началото на аудиоклипа, да бъде с постепенно усилване, или това е с символите Fade In. Спускаме началото. Както чувате, доста грубо. Поставяме мишката в самото начало, където искаме да започне засилването. Натиснат лев бутон, придвижваме до мястото, до което искаме да се усилва. Натискаме Favorite, Fade In и то го прави автоматично. Сега да проверим какво се е получило. Приятно е за слушане. По същия начин можем да направим и края, който вече е с символите Fade Out. Натискаме левия бутон, държиме го през цялото време, за да се маркира до края, след което дали и можем да направим края на аудиото затихващ. В зависимост от там, където искаме да стане това затихване. Отново Favorite, Fade Out. Сега можем да проверим. Ако не е достатъчно, продължаваме няколко пъти, докато се получи затихването в желаната форма, каквато искате. Ако прецените, че това, което е направено като звук, не ви удовлетворява, с стрелкичката назад в горния панел можем да се върнем до изходна позиция или тя запомня минимум 10 точки на предишни дейности, които са направени. Постепенното затихване на по-голям диапазон, например, оголемяване на този диапазон в рамките на 2 секунди, примерно 3, затихването ще бъде в доста по-дълъг периметър, като постепенно затихване. Този начин може да бъде направено за доста по-дълго време простото затихване. Как става съхраняването? Кликаме върху целия прозорец. За целта трябва да бъде с скролера на мишката събран или придвижваме до посока, която се събрани двата края, ляво и дясно, в един цял прозорец. В противен случай това, което е видно за прозореца или което се вижда в прозореца, ще бъде съхранено. Останалото ще бъде изрязано по рамата. Затова казвам, че трябва да бъде събрано в максимално кратък диапазон, който е в ляво и в дясно. Съхраняването. Файл, Save As. Избираме място, където да бъде съхранено. В долната част на настройките имаме няколко възможности за съхраняване на формата на аудиото. Единият вариант е MP3 Pro, който ще използваме. Другият вариант е Windows PCM, или това така наречения и известен WAV формат, който е с по-голямо разширение от MP3. Може би знаете, че MP3 формат е с вид компресиране на аудиофайловете, но същевременно пък се запазват качествата на звука, който се излъчва. Различните настройки, изписани като различни цифри, 80 кБ, 22 050 Hz, стерео, са за видовете излъчвания на радиоприемници, на интернет вълни и интернет радиа, телевизии, плеери. Стандартното, което ние искаме да постигнем в момента, са 320 кБ,
44 и 100 кГц. Това е стандартният звук, който е най-доброто качество за MP3 като звучене и се доближава доста до аудиоформата. Не е толкова добър като него, но е от MP3 е най-добрият формат или разширение, което може да бъде направен. Този вид настройка трябва да имаме на аудиото, което записваме. Именуваме го. След което хорото вече, което е записано от интернет, го имаме на нашия компютър, свалено като файл MP3, който е изрязан, изчистен, има начало и край, и началото и края са направени с постепенно засилване, постепенно затихване, което е доста приятно за ухото в този вид настройка. Благодаря, че бяхте.